Вземете ги, съберете тези хора. Съберете 10 човека, за да не стане по-лошо. Извикайте си офицера, моля ви. Господине, офицер ли сте? Елате, моля ви. Тук аз отивам да говоря с тези младежи. Един от тях с палка мудра по главата. Това са група от 20 души провокатори. Арестувайте ги. Не когато ви ударат. Когато му дойде времето, Кога му е времето да се намесите? Ама вие български полицаи ли сте или какво сте? Лукови глави? Момента да се намесите и сега. Мене ме удрят и ме бият. Защитете ме! Защитете ме! Искам в момента, вижте колко е часа, да ви кажа, че вие не ме защитавате. Срещу тези провокатори. Ще се жалвам срещу вас. Кажете си името като офицер. Кой офицер сте вие? Григоров. Офицер Григоров. Майор Григоров. Ще се жалвам срещу вас, че вие не отивате да арестувате провокатори, които ме бият. След малко ще стане късно, офицер Григоров. Ами обадете се на вашия началник, кажете, че има пострадавши от лумпени. Искам да говоря с старшия ви началник. Добре.